Здравейте хора, аз съм Дидо, Ди. И днес играем трети епизод на Clash Royale. Иска да ви кажа няколко неща. Имам да отварям про няколко съндъци работи. Иска да ви кажа първо, имам клан. Но, няма място в него вече. Има 3 или 4 места. И скоро даже трябва да правим чистка на клана, защото поканих твърде много хора. И сега всички хора дигат мега много купи, за да могат да са най-отгоре и да не ги изхвърля от клана. Но, както и да е. Така че няма места в клана в момента, защото не подавайте, няма смисъл, освен ако нямате 4500 купи. Вижте на първо място сте сигурно тогава. И да, клана се казва Тракийците. Ето сега виждаме, че тук някой иска да влее в клана. Не мога да приема, брат, съжалявам, няма място, имам 4-5 места, пък клана не е само мой, трябва да запазим малко места за още хора. Така че за сега, който влязал, влязал, по-нататък ще сритаме някои хора, вероятно. И аз не знам, съжалявам, ако бъдете изритани някой, дето няма много купи. Например, вената моя, изрита ми вената, че е само 8. Шегувам се, Симс, това ме е сабскрайбър ти може. Хиро, Миро, няма значение. Така, започваме играта. Имам първо да отворя няколко. Само, че днескашния епизод ще направим 10 крауни и ще отворим съндъците, да видим кой ще ни се падне. Ще направим апгрейди и ще ги разцепим. Така, джемове, арчери, бомбермени. Искам да апгрейда бомбермена, между другото. Имаме сребърен съндък, парички, спир гоблини, бомбермени, още два бомбермена. И ще мога. И големия съндък, да видим кой ще се падне. Пари, скелетон, миньони, гоблин хърт и гоблин. Ехе, то много неща ми се паднаха. Тук ще апгрейдам една сфера работи. И почвам да локвам направо. Да локвам и това. Всяка вечер пускам по един 8 часов, за да ми се анлокне. Yes, бомбер! Yes, исках да апгрейдам бомберите. Аз ще апгрейдам 1000 карти, аз ще дигна левел сега, май. Добре, да видим какво може да апгрейдаме. Айде да видим първо в магазина, какво има в магазина. Искаме тоя Rare Giant днеска да апгрейдам. Или да си купя Witchly. Уича строя 1000, аз няма никога да мога да си купя уича. Що няма инфо като купувате карта? Ще апгрейдам сигурно гиганта, искам гигант лево 3 да направя. Напърво да апгрейдаме бомбермен, защото мисля за много силна карта. Така. Лево 5 ме е бомбермена вече. Да, 100% ще дигнем лево. Оф, те ще искат по 150 да се апгрейда да е. Такъв си, бе. Аз имам тая карта, ма защо? Не мога да видя инфото е. Тая карта беше у нея по земя, да, те няма кефет между другото. Я да апгрейдаме тия миньони. Много хора викат, че миньоните са силни. Може да ги пробваме. Може да ги пробваме в днескашния епизод. И трябва да апгрейдаме още на нещо, за да дигна лево. И това ще е теят гоблини. 150 за апгрейд. Много е. Левел ап! Кой ще ми даде за левел ап? Дай ми нещо яко. Кингс Тауъра ми дигна. Това ли само? Не ми ли дава нещо друго? Искам да купя между другото 1, 2, 3, 4. Такива, искам да си апгрейда гиганта. Защото гиганта ме е една от любимите карти за сега, между другото. А трети лео гигант би бил много силен. Сигурно допусна грешка, но няма значение. Така, искаме да правим и тези миньони. Ще ги използваме на мястото на... На мястото на... Тея гоблини за сега. Струват 3. Имам да апгрейдам също и тези скелети. Я да ги апгрейдим и тях. Дават 5 експириенс. И тези също имам да апгрейдам, ама няма пари. Тая бомб тауър, имам и тук някакви други рейър карти. Дай да пробваме така да видим какво ще стане. Доста за добре, хайма ми я чума да минаваме, което ми дава още експириенс. Практис, win friendly fights. Може би на някой стрим ще направим friendly fights. Anyway, да започваме боя! Мотор кус, играме също мотор кус. Така, нямаме добра отваряща ръка. Горе-долу имаме добра отваряща ръка. Те са... Добре. Значи пускаме първо валкирията. Тук директно, стрелци и стрелци. Той е гадният принц. Много мразя принца, много мразя принца. Принца според мен е най-опи картата. А чай да пробваме миньоните. Летящите миньони. Ехе, той мускетар ги убие. Окей, момент. Имаме още някакви летящи, аз пускам веднага Бейби Дракон да спре летящите. С два удара, супер. Играта е наша, от сега виждам просто. Той има 680 купи, но не прежда да го разцепя. Окей, събираме в момента 8. Даже още от сега мога да пусна тос. И зад него ще пусна мускетарката. Чай да ме първо той, кой ще пусне, ли? Ооо! Мускетарката е директно да стреля по... Това и още обаче ми трябва да имаме... Дай, мускетарки, уби го!
гоблини и те да бият по тъпия купия носец. Много мадрезе този купия носец. Много е силен. Тези гоблини са малко слаби, както гледам. Валкирия, бързо, бързо, бързо. О, не си познал. Не! Уу, живи са, живи са, живи са. И сега пускаме директно едни по въздух. Едни по въздух. Уу! Not good. Не, те са мишки умрели. Те са мишки умрели. Не е проблем, но... Искам да събера девеца. Тоест как си хаби пауъра? Как си хаби пауъра? Не е си напрост. Пускаме дебелак. Така. И сега веднага, като видим какво ще пусне той, пускаме дракона. А, много демидж прави това нещо, е. Това нещо прави мега много демидж, хора. По две. Бързо в атака всичко. Всичко в атака. Който имаме в атака, пускаме тук тая, такова трябва да я разрушим. Сега ще пусна ожен гигант. Той едва ли има ожен принц да се спаси. Давай, гигант мой. Трети лео си. Ще победим още първата игра. И дракончи. Дракунче, бързо дракунче. О, в дракона трябваше отзади да го пусна. Бомбермен. Такива маняци. Бе, направо го оверуелнах тоя. О, дека ми май е много силен обаче, а. Май дека ми е много силен, така като гледам. Допустим може един дебелак искам. Да може да пази тук. И веднага след това... Веднага след това дракон. Който да бие. Бомбермен. И той не може да се спаси вече от тук нататък. 10. Искам да пусна това, да мога да го убия. 4, 3. Победа! Yes! Главно на епизодите, хора, ще играя няколко игри, за да се отворя големия съндък за деня. Няма да има всеки ден епизоди, може би на всеки 3-4 дни ще пускам епизод тук нататък. Няма да е през ден, но ще има пак епизодчета. Така, дали не такава, отворихме 3. Вземем експириенс. И продължаваме да видим сега, искам да тест... Етес не ми харесаха, гоблините, левел 5. Тяхно място, ще пробвам, те не мога ги апгрейдна. И те не мога ги апгрейдна. Какво да пробвам тяхно място? Като съберем 50 голд, ще пробваме тези хътове. За сега дека ми печелим, следователно работи. Ого, той 695, ето е. Окей. И нямаме дебелация. Ще го изчакаме той да пусне първо. Good luck, му казвам. Пусна ни гоблин тук. Колкото да мине номера. И директно го чакаме да пусне той. Хоп. Хоп. О, от тази страна не мога да блокирам. А аз не мога да блокирам. Бързо! Всичко ще е наред. Всичко ще е наред, хора. Всичко ще е наред. Не се притесняйте. Всичко ще е наред. Абсолютно всичко ще е наред. Рип! Тоест как го излагах? Аз как го излагах? Бързо гоблинчета. И тук сега да се запазя малко да не мога такова. Но не, тя играта е моя. Тя играта е моя, това нещо е моя направи. Това е най-бързата победа. Видяхте ли как го излагах просто? Видяха се учи много бързо на тази игра. Между това съм добър на такива игри. Не искам да се хваля, но не съм добър на Tower Defense. Просто ми трябваше малко да се понауча. Какво е това нещо? Магически чест. 12 часа за... Епична карта, 41 такива карти, 8 риар карти. О, леле, значи до вечера към 10 часа трябва да го пусна, за да може странта да се отвори. Супер! Супер! На следващия стрим ще го отворим, той е така. Леле, много добър. Много добър, дари магически чест, дори не знаеш, че може да е такъв магически чест. А, легендарна карта може ли да ми се падне от такъв чест, защото не пише вътре, че има. Но не знам дали има шанс да ми се падне. Така, пускаме от тук да го изложим. Пак същата работа. Да му дадем глък. То си мисли, че тук ще ми направи нещо, обаче не. О, то си му дари центъра, що така? То си да загуби ли? Що така направи то се? Така, трябва ми танк. Трябва ми танк дирекшън просто. Ето го танка. Атака, тия минини са меле май. Трябва да ги видя какъв ден ще правя, че ме е интересно. О, гоблините се справят с тъс. Те гоблините, те са меле, не е добра идея. Оле-ле, гоблините беше уникално лоша идея. Чупи го! Yes! По въздух, тъс не мога да стреля по въздух. Те са моят пана да стрелят по въздух. Много готино. Много готино, миния ни бързо.
Готина като се контрира така играта. Много кеф, че се контрира по този начин. Направо GG, well played. О, не, не се познава, братле. Там докато... докато ме струшиш, с този ти базата ще падне, брат. Базата ти ще падне, моето момче, докато ме струшиш с този. Трябва да пусвам тук да се ексуче. Не вземе пак да, да ме го уби. Гоблин е тук директно да се справят с тея. О, тая бомба направи 500 демиджа. Окей, сега събираме 9, пускаме горе. О, не, не се познал. Валкирия. Този гадния, мръсния, много мразя е. Това според мен е най-бъгавата единица и най-нечестната на шоку отгоре. Само трябва да се пазя майл тук нататък. Не! What the fuck? Какво направи то се? За какво така се изигра картите то се? Сега е момента да победя. Сега е момента да победим. Оверлевваме всичко. Бой! Бой! Бой, казах тука горе. Бой горе, бе, бро. Горе. Горе, бързо. Не, бе, не по този, бе. Горе, бе, брат. Гръмни. Аре, бе, лайтинга ми падна и не го победихме, бе, хора. Трябваше аз да спечеля тази игра. Това е много тъпа загуба, дето направихме тук. Не мога да повярвам. Много лоша загуба. Много лоша загуба. Просто не мога да повярвам. Тъжно ме е. Сега ще ми пише в коментарите, дето слаб. Можех да спечеля. Ако бях сложил една единица долу да пази, докато бия горе. Много маят. Окей, то спусна такива. Те не са проблеми изобщо. Те не са проблеми изобщо. Абсолютно никакъв проблем не са. Гледайте какво става. И драконче. Съжалявам, не мога всичките игри да печелим. Някой път се пада, хора. И ви не бейте всеки път. Ако бейте всеки път, ще ти е арена 50. Нищо не е арена 50. Ага, пуснем един гигант. Дето пускаш такия... Ей, какво фърляш тук, е? Директно контратака, бе, брат. Директно... Ей, той ноу демидж прави това нещо, е. Направо се чуя защо прави толкова ноу демидж. Ама това, това припадна. Това припадна. Така, трябва ми мускетир. За да стреля по... да стреля по тос. А, така. Мускетир е много силен. А тук ми трябва... тук ми трябва да е такива миниони. Които да го изедат за секунда. Браво. Окей, да са много добре. Тук ми трябва драконче срещу пеката. Може би сега ще играя... ще играя умно. И ще се защитавам, докато... бай, това прави много демидж, бе. Добре, сега ще съберем точки. Да се дефендваме. Минута е половина. Тос пък. Какво правиш, бе? Я един дебел да пусна аз. Лош. Мускетара ми! Мускетари, бързо! Окей. Май неговата кула падна. Май моята ще падне. Ако сега само се защитавам, ще куша наред, хора. 60 секунди защитаване само. 60 секунди защитаване, само защитаване. Спознава мой. Оле-ле, той ще огръмне. Лошо! Атака, всичко в атака, всичко в атака. Всичко в атака, казах. Масова атака. Не, той път ще го победя аз. Моя град. Отваряме големия съндък. Много добър, бе. Много добър, бе. Да видим какво ще ни се падне в големия съндък. Правим още една игра и това ще е за днескашния епизод. Победихме отново. О, още малко ще направя арена 3. Знаете ли тази работа? Кога правим арена 3? На 800. Окей, open chest. Дай ми нещо хубаво, нещо хубаво. Пари. Гемове. 3 скелета. 6 гоблина. Миниони 15. Уууу, още един миниони ако ми даде... бъй, апгрейдахме пеката!
Пеката аз в момента сложил ли съм е? Кой не ма кефиха? И те си не ма кефиха, знаете ли кой? Понеже пеката ми дига левел. Или да пробвам и този бомбер. Я да пробвам и този бомбер. Една игра да пробвам и с този бомбер. Да го сложа на мястото на Тея. Да видим дали ще стане. Пеката трябва да се апгрейдам. То всичко трябва да се апгрейда, нали? Пишете ми в коментарите дали е правилно всичко да се апгрейдва. Аз си, че е правилно, защото да, експириенс. Така, и това може да апгрейдам, но нямам парички. Си апгрейдам хъта. Хъта го пробвах на стрима и не ми хареса. Така че за сега ще избягам да го ползвам. А така, мога да се реквестна карта тук между другото. Коя карта мога реквестна? Ай, е така, дали ще ми даде да реквестим тая карта? Не, не ми да. Ами ще се реквестна дебилака макефи. Ще се реквестна валкирията обаче. Ще пробваме да съберем още един леон на валкирията. Така че някой може да ми я даде. Така, правим последна игра за днес. О, веднага ми даваха. Но един път на 6 часа, на 7 часа мога да реквестам карти, така че... Окей, финална игра за днес, приятели. Мисля, че се справям все по-добре и по-добре. А, то се е втори лео ле. Той би трябвало да има много по-малко живот от моя. Тъй, че тая игра би трябвало да е моя. Окей. Валкирия Дирекшън. Валкирията е силна с неща. Взей да ги уча нещата. А, балон. Какъв е този балон е, брат? Бой по балона, бързо! Бъде, сложи ми бомба. What? Това някак се не беше, честно мисля. Бой по този! А те що не стрелят? О, не знаех, че тая кола не стреля по въздух. Това е проблем. Не знаех, че тая... Ей, това защо този бомбер ще играе? Той няма се доближи един път да стреля. Това беше загуба на... на такос. Спри го! Окей, това може да биш, братле. Стига да не ми биш по базата, всичко е наред. И сега ако направим още едно драконче, не един дебел ще пуснем. Време за един дебел. Не, няма да е дебел, защото... защото ме убиха валкирията, не ще да пусна дебел. Ой, пак такъв смотан! Бързо, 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 бързо! Москитар! Стреляй! Ай, това се замина. О, е, бомбата като я пусне там, много нечестно е. Въздухарки. Въздухарките са силни. Кулата му пада. Yes! Кулата му падна. Въздухарките са... Тия миниони, защо ми кажа, че са хубави като... На мен хищни ми харесват, честно ви кажа. Лоша работа. Ха-ха-ха! Силна карта, братлета, силна карта. Лошо! Много лошо. Спрете го този. О, бомби, бомби тука. Лоша работа, приятели. Overwhelmът ме. Тая игра трябваше да е моя. Тая игра трябваше да е моя. Ще пробвам всичко от себе си да спечеля. Пробвам всичко от мен, за да спечеля. Това прави много демидж, този принц. Втори епизод, тъпия принц печели играта. Искам картата принц. Как да си я взема? Как да си я взема, хора, тая карта принц? Това е най-силната карта в играта. Поне за сега, която съм видял. Добре, това ще е всичко за този епизод. Ако ви е харесал, струшете лайк бутона и до следващия път пишете ми какво направих грешно в тази серия. Не мисля, че направих много грешки, освен че трябваше да защитавам малко повече. И да, кажете ми коя карта може би да сменя, коя да сложа. Арена, следващата арена ще ми отвори някакви яки раути. Окей, аз бях Люди и до следващия път. Ахой!